Това е първа част. Нова история, първа част. Добре, семейство, трябва да сходим. Окей. Пали за ръцете, приятел. Ние сме стрелни приятелки. Аз сходим. Окей. Забравихте за вашите любими. Не, скоро сме. Забравихте. Вие сте нашата радост. Никога няма да ви забравим. Не искам да. Искаме да се знаем нещо. Харесвате Виолета и онази Никол ли? Онази Никол, Ерин, е твоята сестра. А Йоана е малката, която е средната. А пък Йордан е най-малкия. А мама и тата са големите. Възрастни. Черноконята аз пише Ерин. Аз съм напреча. И аз се до теб. Напреча. Добре. Мама ще си приема условие. Какво условие? Ще спиш зад мен. Това лесно мисля. Да те забременея ли? Не, но аз искам да съм отпред, защото аз ходя на училище, а не като теб, аз съм по-голяма от теб. Аре сега сте скарали пеца. Забе, много сте шумли нещо. Аре стига, пък ви сякаш не сте. Айде, деца, влизайте. Много готина къща. Не се предпреждай. Следно. Супер къща е много готина. А къде е третия етаж? Той е скрит, мамо, виж. Къде знаеш? Тази къща съм я гледала. Искам да купя за себе си, да живея сама. Не бързаш ли, ба? Едва на 19 си. Не бързам, сестра ми е по-малка. Тя на колко е? Тя е на 17 и бърза. Почти на 19. Дай това количка за теб малката. Да си вади бебето навън. А после мама като родиш да си вадиш истински бебета отвън. Топа на кокон се знаеш ли такова иска? Добре, това хора аз ще го видя, пък да ще го видите като се настаним. Не лошо. То пари на втория етаж. Много бързо нещо. Ари нищо парай. Втория етаж, там ми лягаме, ще ни донесат пратката с дрехи и да, ще остават пред вратата, някой трябва да я вземе. Аз ще я взема, мамо, няма да си легам. И трябва да учим да купим телефони. Да. Защото ние поръчахме от друг телефон и ще дойде на друг адрес. Не, няма да дойде на друг адрес, спокойно. Влез. Добре. Така, сега там е банята, моята и ваша, защото на третия етаж няма баня. Защо? Защото така. Не задавай въпроси, Ерин. Добре. Утре правя 20. Не е вярно. Така, това е вашата стая, деца, лягайте си. Добре. Аз съм горе. Не, аз горе. Има и по-долно легло, който не слуша, там отива. Добре. Аз къде да съм? На горното. Стоп. Да. Она ще е насам. Това е хол. А това е нашата. Това не си лягаме. Взема се нашата на бреме. Караме се на трета. На трета лията. Не сякаш. Да, Николче. Искаш ли да купим телефон да вземем номерата на момчетата? Добре ли все пак? Ерин не е лошо. Наричаме Кака. Добре, Кака.
Haidem. Haidem. Topsi. Cadê meu filho? Você marra. Que momento esta semana? И сега пратката, какво се... И сега при пратката... Трябваше ли първо телефон да вземем? Верно! И тук се вие. И сега какво сънува тя? Какво сънува Никол? Ох, това ми всеки момент ще излиза с очите. Няма да ме оставите, ще бъде най-доброто къща да направи. Аз имам изпрати пред и трябва да ми помогнеш. Трябва да правим няколко телефона и таблета. И за какво са тя няколко телефона и таблета? Колко раз? Я знам 5, 6, 7, 8. Ого, майко, боже, че ме гръмна, бе. Аз съм да гръмна, стига си лъгала. Така, майката. Това е на майката. Това е на средната сестра. Това е на голямата сестра. Това е на малката сестра. Това е на малкия брат. Потърби, има ли? Има там, потърсете на някъде. Някъде. Където и някъде. Разбрах. Ето, така. Три телефона тук. Два тук и на бащата. Така. Тази таблет, не влизам. Трябва да вземем друго, защото още два таблета. Mom, where's my trick or treat? Тази трябва да нося пратка. Имам още неща на втората. Горе и аз съм. Daddy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Brother finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger, where Вземаш с дрехи размер. Така. Стой.
Там идем. И туда, и туда. Давайте в ту амуле. Розовый черный. Супер. Pink and Wengerman did you worry when I'm hungry? Are you? I'm Bulgarian. I have Bulgarian today. Ciao ciao. Okay, ciao ciao. Thank you for бебешки. Что? Трябва да вземем Аре, място не си ли намери? Много се чакъркаш. Намери си тъпо място. Място не си намери 2 часа. Намери си място. Daddy finger, daddy finger. Къде си, бебешко, маш? Тук трябва, а не. Само 3600 трябва. Защо 3? И така имат, да. Аре, трябва да изпраща. Чули? Очаквайте втора